нашата предизборна обиколка с Ани Сарич и Николай Дойнов. Продължава, знаете, срещат се с хора, избиратели, и то хора от районите, където са родени кандидат-президентите. Да, точно. Не знам къде са сега тази сутрин. И аз не знам къде са сега. Къде преспахте тази нощ? Добро утро. Добро утро. Добро утро! Не питайте къде сме преспали, важно е къде се събуждаме. Добро утро от Димитровград, градът на мечтите, който е построен от бригадирското движение, за да даде дом на работническата класа. Днес ще изпием по кафе на пазара. Казаха, че ще работят дори по време на избори. Генерал Румен Радев е от тук. Нормално е да бъдем и в неговият район. До сега имахме много интересни срещи. Хора най-различни, хора с различни проблеми. Едни ще гласуват, други все още мислят, трети вероятно ще попълнят новото квадратче. Не подкрепям никого, но хората като цяло се вълнуват от президентската институция, от това какво ще се случи от тук насетне, кой ще решава проблемите им, макар и индиректно, защото разбира, че президента не е този, който ще дойде на тяхната улица, в тяхното село, в техния град директно. И младите все още са неориентирани. Да кажем за Таня, с която започва денят ни и ни сервира кафето. Но прекрасно младо момиче на 20 години, която каза много убедено: да, ще гласувам, ама не знам изобщо за кой. Вижте и видеото ни. Понеделник, две седмици преди президентския вот, нашата традиционна вече обиколка из България започва от Плевен. В района е роден един от кандидатите за президент над преварата, Цецка Цачева. В родното и село Драгана, някога наброявало над 2000 души, сега са останали основно пенсионери, малко над стотина. Кога се обезлюди селото? Главно след закриване на училището. Бившият кмет на селото Димитър Михайлов ни води към къщата на Цецка Цачева и допълва картината в Драгана. Селото има около 520 къщи, 400 къщи са необитаеми. Двамата с Цачева се познават от деца, но семейството изживяло малко тук, преместили се рано в Плевен и сега идвало в кафенето. Тя пила най-малко 40-50 кафета. Няма ли поминък, няма и млади. Селото си отива, казва Ицка Върбанова. Който и да е начало на държавата, по думите й, трябва да знае едно. Да гледат за всичките хора еднакви. Особено по селата. На 40-на километра от село Драгана, в Телиш, притесненията на хората са други. Може ли да има масово заселване на бежанци? След като преди 3 години се вдигнаха на протести, днес жителите на селото отново са разтревожени заради слухове, че бившето ракетно поделение може да се превърне в бежански лагер. Нямаме сигурност при евентуално довеждане на чужденците, на мигрантите в селото. От Плевенския регион отиваме в Русе. Край Дунавският град влиза в битката за президент с един кандидат родом от тук, Красимир Каракачанов. И много очаквания към бъдещия държавен глава, независимо кой е и откъде е. Трябва да е висок, да е красив, за да се вижда отдалеч. Висок, красив, да се вижда отдалече, такъв трябва да е бъдещият президент според русенци. Такъв е и града им. Обаче съвсем наблизо се намира Румъния, Гюргево е отсреща, а откакто сме в Европейския съюз, постоянно ни сравняват с румънци. И няма да спрат да ни сравняват и икономиката, и борбата с корупцията, дори здравеопазването. Здравеопазването е много важно. Бързата помощ, как работи в Румъния, как работи у нас. Аз отивам в Гюргево. Аз оставам тук. И започваме със сравненията. Хората в Русе много често дават за пример румънската спешна помощ и че е по-добра от българската. Линейките в Русе са стари, не достига и персонал. За да решат проблема, в русенската болница започват курсове за парамедици, но трябват и пари. Новия проект е създаване на базата като устройство и апаратура, която ще дава на болните най-добри условия за спасяването и оказването на помощ. Тук планират да бъде изградена и площадка за кацане на хеликоптер, нещо, което в Румъния вече е свършено. Хеликоптерите от другата страна на Дунава са част и от една непозната за България услуга. При всяко спешно позвъняване на румънския телефон 112 ще се отзоват или бърза помощ, или служителите от СМУРТ. Но как пожарникар става парамедик? Курсовете за парамедици са разделени на две нива. Основно 3 седмици и после още едно за по-големи умения при специфични операции по спасяване на хора. Докато за 150 000 жители на Русе има 6 линейки, в три пъти по-малкото Гюргево колите само на СМУРТ са 7, оборудвани с всичко необходимо за първа помощ и при най-тежки случаи. Как и кога ще ги стигнем румънците? Кауза пердута, според мен.
Третата ни спирка е София. Столицата е родният град на двама от кандидатите за президент, Трайчо Трайков и Ивайло Калфин. Тук срещаме млади хора, които искат да останат, да живеят и да работят в България. Младежи, които истински се вълнуват. Кой ще е новият първи? За Габриела, магистър по история в Софийския университет, пример за държавник е Стефан Стамболов. Това е един силен държавник, който знае къде е мястото на България и знае с какви средства да извоюва най-доброто. В търсене на най-добрия политик и за истинска промяна е и бъдещият историк Илия. Питам го какво мисли за квадратчето «Не подкрепям никого в бюлетината». Зачеркването на този знак не помага с избора. Габриела не е съгласна. Трябва да има някакъв вариант, в който обществото да каже това, което на мен ми се предлага, не ми харесва. Какво се харесва на избирателите? Какво искат те от новия първи? Обиколката ни продължава, следват Димитровград и Малко Търново. Какво искат от новия първи? Да мисли еднакво за всички, искат хората по селата. Така. Онези в градовете казаха, че иска да бъде представителен, висок и да се вижда отдалеко. Но извън шегата, хората сякаш, че не си задават и въпроса дали това, което им се обещава, може да бъде изпълнено, защото когато някой каже, че ще вдигне пенсиите или че ще затвори границите за бежанците, те трябва да се питат, този президент бъдещ ще има ли правомощия да направи това? И като говорим за всичко това, за новия първи, днес ще се занимаем макар и малко с армията, защото допирните точки между първия, между държавния глава и армията не са никак малко. Армията в момента не е тайна за никого, не е в цветущо финансово състояние, хората я напускат, техниката е много устаряла. Какво очакват военните от бъдещият първи? А след военните в Димитровград да видим как живеят хората там, защото общо взето и тази наша предизборна обиколка минава по темата на бедността. Навсякъде се вижда, навсякъде се усеща и естествено тя влияе върху живота на всички ни. И както казваме ние, за бъдещият първи говори България в централните новини. До вечера. Ще ви гледаме. Приятен престой в Димитровград. Приятно изкарване на пазара. Той е прочут, известен и много голям от едно време още. Ани Сарич и Ники Дойнов продължават да са сред вас.